Здравейте на всички, ние сме Firewalkers и сега продължавам да снимам на Minecraft синглплеер. Умри! Как? Добре, ама ако умра, се озовам в ония остров. Грозен паяк! Сега ще убивам. Как така да нямам? Дай да видим на втория етаж. Моли. Какво? Някакви сърца, не знам. Опра се. О, прасчета, елате тук да ви убия. Hello, motherfucker. Как е? Майко. Умирай, прасчо! Умри, бе! Той прасак не мога да го бия! Прасак! Майко, трябва да ям доста. Добре, отивам да си препекаете бръжолки. Имам си гости. Как, бе? Как? Но трябва да се върнем на слова. Кузе. Тук ще малко ще половим и ще се върнем в ново видео. Фоня бе. Така да ми се така да беше. Челния паяк беше много. Не там беше. Ще лъжа. Не там беше. Или не. Да. Ето го бе. Ама трябва да бървам. Що стате? От това, от тази вълна може да се направим легло. Къде се? Там. Май е така, защото е нощ. Ето така въглищата. Ама те крипъри са могани. Мисля, че съм убил всички. Всички зомбита, всички паяци, всички изорди, всички идиоти. Леле! Как бе? Леле! Майко! Къде? Махай се! Как така не мога да го убия? Умри! Бързо! Има ли тук вълна? Защо няма вълна? Но какво е бе, зомбиньо?
нали, дали на вас ще ви хареса. Не да видим. Сега може да си направим легло. Това е най-големия кеф. Да, но май нямам дъски. Ще ти направя легло. Май да се правиш. Да, легло. Легло. Къде да го ставим? Леле, дево. Тук че е много красено. Не може да заспим. Тук му ще го направим. Добре. Ще се направим меч. Какво? Леле! Да, найс! Хора, това много ми хареса. Ето ми нещата! Ето и крипъра. Ще те убият! Ти си смутен. И дай да убия и този скелетон. Не! Как? Как бе? Трябва бързо. Да, верно, там беше. Толкова много ли са? Майко. Леле. Къде беше? Да, там бързо. Изчакайте. Изчакайте малко. Леле! Так да кажа, че да ме преследват. Те, ама... Явно не. Чакай, че падна микрофон. Накъде отивам? Сега те чук някои неща трябва да оправя. Майко. Как бе? Ще го убия аз това скелета. Ще види. Кой да те убият? Какво е чувството да те убият? Май защото на крипъра той ме удари и останах на един живот. Аз съм малумно. На четвъртия епизод завършихме къщата. Къщата и да правя по-голяма. Какво става просто? Пиг. Както на английски пиг. Майко. 9, само 9 минути от клипа. Къде беше то? Не бяха нещата. Не. Това е от клипа. Ето ги. Майко. Ще се поубя. Защо бавно убивам? Това не ми е ясно. Това не съм го видял. Ако щях да правя... Добре, ако щях да правя.
Верно. Защо отива и те си направя, че видя някаква мина и те попаем, ако може. Приятно ми е, че пак снимам, защото много ми харесва Майнкрафт. Отдавна не снимах не снимах пета част и не вижда да снимам днес. Къде? Какъв странен бук. Така че тук не вижда да става. Къде не е нещо в носа. Олеле. Ох, леле. Ох, ей! Де? Тук ли ще бъде? Сега. Ами хора! Ей, леле! Ами хора, благодаря, че гледахте петия епизод на Майнкрафт.